Сега тръгнем. Заварим слушката, слънцата, че окъсняхме, трябва да тръгваме. Правим някаква снимка. Това е колко таврончета. Мина, пите! Ай, алгомат! Мира. 1, 2, 3, 6 слънчета. Едно колки. Колко моите? Долу горе бил работа. Долу горе бил, а? Искаш? Малки са, ама върши. Приближи ги малко. Ето го и другия рибар от новите попълнения в отбора. Чичо Влади. Башмайстора Чичо Иво там вече се сгъва палатката. Абе има, тук има няколко съмчета. Няколко съмчета са пали момчета. Колко са? 6 ли са? 6. Юни месец, днеска кой сме? 16, 17? За жътва. Той ни урожая. От немотията пак 6. Добре, ай.